Здравейте, хора! Аз съм Алекса, вие не сте. Знам, че не сме се виждали от супер много време. Последно снимах на 8 юли. А, Извинете. Радвам се, че клипът ми събра толкова много гледания. Няколко пъти снимах едни други клипове, но ги изтрих и така и не ги качих. И сега ще ви разкажа за курсовете в Пловдив. Днес е... Коя дата е днес? Декември месец е. От много време не сме се виждали, но както и да е, значи на 17 ноември аз заминах за Пловдив. Знаете, вече си получих свидетелството, че съм завършила 12-ти клас. Викам сега какво да правя? Ще замина в Пловдив на курсове. Защото с това свидетелство, както и да е, няма значение. Сега няма да говорим за това. И така, отидох там на 17 ноември. Беше много хубаво, там стаята голям кеф. Ползваш си двата гардероба, имаш две легла, направо си като... Супер беше и се запознах с много хубави хора. Имаше и хора, които бяха по-затворени, но най-много ми бяха симпатични Мелиса и Злати, две от жените. Те бяха много яки. И така, аз бях в 116-та стая. Всяка вечер всички се събирахме, правехме си купони, ядохме си салата. Беше много яко. Сега няма да казвам имената на учителите, които преподаваха по това, по курсовете. Не мисля, че някой ще ми направи проблем, просто все още не ги познавам толкова добре и така. Гранчарството там, какво да кажа за него, то беше... с тая глина хубави неща се правят, ама трябва малко усилия. Ето, последните пъти, като аз бях за 2 седмици там в Пловдив и трябваше да точа последната седмица. Имах сряда и понеделник, ама понеделника не отидох, както и да е. И трябваше да точа в срядата глина, защото исках да си направя кутия за обици. Това точене на глина е много трудно. Иначе хората там са много яки. И така. Готварството там също беше хубаво. Научих се да режа картоф, да го беля, да режа ябълка, да я беля, да режа краставица и да я беля. Тоест, обратното, нали? Първо се бели, после се реже. Знаете как е. Даже сама си изпържих картофи. Тази по готварство ми показа как се използва мултикукъра. Какво още ми показа? Как се такова кайма за мусака. Много беше така хубаво. По ориентиране аз си знаех, нали, техниките за бастуна, само трябваше да ми се припомни как се слиза и качва по стълби, но
Аз бързо схващам. Те всички ме похвалиха, че много бързо схващам. По полезни умения се научих да разпознавам парите, да се подписвам. Там ми даваха да познавам някакви плодове, някакви животни и така. На фитнеса пък беше много яко, значи аз обичам да тренирам, да хода на бягаща пътека, на крос-тренажор. Беше много хубаво. И даже в някои от вечерите се събирахме и с други хора от центъра, нали? Не бяхме само ние на етаж. Тоест, бяхме си само ние дадени хора, 6 на етажа, но нали, центъра е голям, има и други хора и ние се събирахме и при тях. И имаше една жена, дето постоянно носеше туршия. Беше много яко. И какво да кажа? Майка ми, естествено, тя ми беше дала цели пликове с сладки. Направо нямам думи. Аз не знаех какво да ги правя. И буквално дадох единия плик на Мелиса, защото така. И да, смисъл, беше много яко. Върнах се на 1 декември. Просто, да, беше топа. И пак ще отида другата година. То Боги ми предложи да направя клип, нали, за Пловдив. Ма то, какво да разказвам? Ето, разказах. Нали, той се е абонирал за канала ми. Радвам се за което и така. И какво още да кажа? Значи, всяка сутрин почти, защото аз си купувах от маркета кенчета капучино и почти всяка сутрин, нали, аз си пиех кенчетата, обаче така ходих до кафе-машината да си купувам шоколади, да си пия кафета разни. Също така понякога давах на някои хора да ми купуват кола. Даже веднъж дадох пари да купат пържени картофи, защото щяхме да се събираме. Беше много яко. Първите дни ми беше малко напрегнато, нали, но после свикнах. И аз не се страхувах чак толкова, защото аз искам да бъда самостоятелна. В смисъл, не мога постоянно, ето сега, за 2 седмици, или там колко са, не знам, си стоя в къщи и ту ми харесва, че постоянно си лежа и си слушам музика и съм си на телефона. Ту ми е някакво такова скучно, защото, нали, не правя нищо. Това е много неприятно. Но да. И така беше хубаво в Пловдив. Пак ще отида другата година за повече време. Няма да е за 2 седмици. Аз научих целият център там, освен как се стига до гранчарството, което другата година ще го уча. В смисъл, така трябва. Другата година ще отида някъде март, април, не знам. Ще видиме. И трябва да отида. И на компютри ходих, значи забравих да кажа, аз имам един лаптоп. Подариха ми го от училището. И така, аз бях забравила.
Ние учихме информационни технологии в 10-ти клас. Буквално. Аз бях забравила как да пиша, как да се оправям с целия компютър и направо беше ужас. Помнех някои неща, нали, ама то като не се упражняваш, забравяш всичко и нали, аз даже не знаех как да включа този лаптоп, защото го бях получила последната година в 12-ти клас и не съм го пипала. Обаче сега си се оправям супер. В смисъл, това е... Много се гордея със себе си. И така, тук в този канал разказвам истории. Сега, който иска да гледа, да заповяда. Аз нямам против. И така, това е. Просто сега идват празници. Пожелавам на всеки, който ме гледа, да е щастлив, да е много щастлив и да си изкара супер на Коледа, на Нова година. Дано и ние с майка ми да си изкараме супер. И така. Хора, това беше клипа от мен. Надявам се да ви е харесал. И не забравяйте. Трябва да бъдете смели.